Световно призната, но стартът беше труден. Много хора имаха трудности с приемането на идеята жена да участва в бойните спортове. Реакцията на другите хора, когато избрах да преследвам кариера в бокса, беше доста въпроси. И след това, благодарение на резултатите и на моята личност, получих много признание и възхищение. Но отне цяла кариера, за да постигна това. Мириам е горда с своята роля в спорта, защото е спомогнала да го изведе от анонимността. Участвала съм в 18 мача за титли. Имам богата боксова кариера с много медийни изяви. Журналистите ми отделяха доста време. Всичко това помогна за рекламата и развитието на моя спорт. Или поне аз се надявам да е така.